Здравейте, аз съм Шерох Хекси, както виждате днес играем Minecraft Survival Games в Бадлиона. И започваме след 3, 2, 1... Така... Свършил гласуването, аз не гласувах. Играме на... Също да ви кажа, аз не знам картите, така че... Само знам, че сървърчето лаква, но пък... За разлика от другите сървъри... Тук е много по-готин от Survival Games, нямам идея защо, просто е по-готин. Така, let's go, let's go. Добре. Взехме армърче. Сега е време да се чупиме преди да са ни пребили. Извадих голям късмет. Оп, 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 оп. Започаха да ме кълцат. Спрете ме! Да ви фака ми! Кво ме бият като не ми правят нищо? Ретарднати хора. Така, давайте бързо оттърсиме. Нямам идея на къде най-правилно тръгна, но тръгвам на тука. Надявам се да извадя късмет. На тази карта беше, на друга ли беше, имаше някакъв трап. Не знам честно да ви кажа. Така затварям. Има ли чест, чест, чест? Охо, охо. Това е, оф, тука води до канала, фак, фак, назад, назад. Не искам тука да се вра. Опа. А, викам си край са не моди излезна. Така... Честовици няма ли? Оу, оо, найс, найс. Имам и оръжие. Омага. Пребърках къщата много набързо. Още един чест. Никакъв късмет с каските. Нямаме каска. Много хубаво. И обувки. Прекрасно. Тук има един човек. Пич. Излезате смажа. Предполагам, че ще смажа абсолютно всеки. Той да не е попаднал в някакъв капан. Ау, не. Не мога да отворя вратата така. О. Така, let's go, let's go. Fuck you. Fuck you. А, fuck, прецаках се, запалих се. Леле, мале, ева ти дебила. Така, там го засича един. Ох, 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 чайте, че сега той мен ще засече. Мале, как така се бутнах в този огън, бе? О, леле, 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 хелп, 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 хелп. Мале, тука всичко е на барал айтеми, глупости. Само аз си нямам нищо. Ох, донт, донт. Найс. Така хора, започваме с втората игра. Надявам се този път да е малко повече късмет. Волтнах да е различна карта. О, добре, паднала се. Да видим сам. Лошо, че сме много хора. Това просто е кошмар за мене. Мразя много хора. На едно място. Не знам защо, ама винаги вадя лош късмет и умирам първи. Един от първите поне. Така. Добре, взех някакви неща. Оръжие обаче пак нямам. Да се надявам, че тук ще намеря. Някой бръкна в някакъв чест. Всъщност директно продължавам напред, няма да търся тука. Грозна постройка, не се знае дали ще има. Качихме се на някакъв път. Предполагам, че на някоя кола ще има. Чайте да се оглеждам. Ох, там горе има със сигурност. Просто няма как да няма, това е... Нещо снежно. Винаги горе има нещо. Мале, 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 всичко измря. Ох, тук само да не умра са. А, тук има чест, добре. Та има мина, виждам. Еми, имаме време, не бързаме, надявам се да не ме смажат. Фак. Имаме късмет отново. Имаме някакво оръжие, което вкара по 3 демидж, по-добре да го нямах. Тук заслужава ли си да... Охо, не, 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 не. Аз не съм паркурист, това не е. Ох, мале, изпуснал съм изи чест, всъщност. То трябва да се качи отгоре май, за да го взема този чест. Така че май не съм го изпуснал. Чатър се качим, пък ще видим какво ще направим. Тук къде има чест? Предполагам, че в къщата. Някой бил ли тук, че отворено? Лол. Няма чест? What the fuck? А, ето чест бе. Добре, за малко да се размина с честа. Вече сме фул. Там има още един. Проблема е, че фул, ама фул шит. Чета да забирам тук неща. Това да вземам да нокбеквам. Знаете, че не съм най-добрия на PvP, така че няма да бъде много изи. Така, тук отново шит неща. И аз сега да видим от коя страна беше ония чест. Ох, факт не се вижда. Ай, тук там е добре.
ще ме хъртне като пада, но какво да се прави. Всъщност аз имам вариант да се кача и на покрива на сградата, но там не виждам никакъв чест, така че мисля, че няма смисъл. Да се надяваме, че ще има нещо хубаво. Не. Пален булшит отново. Добре, сега отиваме нататък към оная мина. Чува се дали да не направя паркура. Дали да рискувам или не. Има шанс да има нещо хубаво тук. И то е огромен шанс. О май гад. Тръгнах ли? Хора, тръгнах ли? Мале, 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 мале. Това ще заболи. Последен. О май гад! Сериозно! Добре, поне имам бол. Но... риска май не си заслужаваше. Сега ако клъпна, ко правиме? Мале, колко ме е страх. А когато ви е страх, направите нищо както трябва. Знаете ли това? Притеснението е най-лошото нещо. Лонг джъмп. Ооо! Първи! Паркур, който е комплитнат. Без фейл. И то много важен. Защото си взехме лък. Видиме сега. Ааа, фак, къде падах, бе? Ако искате, мога по-често да правя survival games или някакви подобни мини игри с оцелявания, понеже ме кефят. Нали, не ме бива кой знае колко. Абе, what the fuck? Там да няма още един... оу, къде се крие, my friend? Да, но нямам късмет с броните, защо ми се падат само ледър неща, бе? Какъв е то късмет? Players left 9. Добре, поне знам, че съм в топ 10. 8 вече. Умирите. Проблемът е, че са другите като ми дойдат диамантените и железните неща, аз просто ще гледам като падна от луната. Гледайте. Оф. Там има чест. Трябва ги науча картите и някой път ще ги размажа просто. Едно айран. Поне да беше две да си направя меч, бе. Излагате се. Сервърче. Спектейтър с двама. Тук на това не знам дали има, предполагам, че има. Ох, тук има чест. Чакайте първо него да взема някой да не ме изпревари. Нямам компас, май. Тук изобщо има ли компаси? No idea. Добре, странно, как все още никой не е пребъркал тия честове тук? I'm at the treating campsite and water placing. Чакай бе, то да не е тук някъде, бе. Тук има water placing, нещо си. Чакайте. Това трябва да бъде някакво игрище. Дам. Ох, тук ми бъгва. Найс! Аз на колко чънка играя между другото? На 16... оф, давай, версията е стара. Леле, боже. И с тия бъгове просто е красота. Горе предполагам, че има... тук това не знам какво е, но... Shop Sports. Нещо? Да, нищо. Найс. Горе отдолу не се знае, но аз качвам горе. Влизаме тука. И честове, даже два. Пребъркан. Оле боже, късмет. Някой ни е изпреварил. Оф, айде бе. Което значи, че реално сега аз ако върва нататък всичко ще ни бъде пребъркано. Не знам дали в тия къщи има нещо хубаво, но... ще видиме, момент. Трябва да наш трек. Не се знам откъде някой ще ми скочи тук и ще ме направи на... Стоун... дайте поне едно айрон блокче, аз да си направя айрон меч и пък правете каквото искате след това. На паркинга, дали ще има нещо на паркинга? Има нещо на паркинга. Нищо. Я да скачваме нагоре. Заслужава ли си да пробваме или? Дайте ще видиме. Още един чест. Пребъркан. Найс. Чувам човек. Това не е много хубаво. А, това е хубаво. Бързо, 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 бързо. Съжалявам мен. Нямам милост. Добре. Супер. Извадихме голям късмет. Оле, мале, хвърлих си стрелите, фак. Така, стрелица в мен. Трябва да му взема... тия. Добре. Така. Сега обаче трябва да бъда тих, че тук долу има човек.
Я да го видим какъв е този човек. Човек с... Опа, Iron Set. Добре, тази брадва. Тя е Iron, вкара 5 и това е вкара 5, да, стара версия, просто fuck Minecraft. Извадихме късмет, че убихме това пич. Сега вече имаме някакви айтеми. Проблемът е, че сега трябва да слизам по стълбите. Отврат. Още неща. Така. Сега откъде се слиза, бе? What? А, от тук. Имаме още 12 минути, след което мисля, че ще почне... Диди, има ли... Ела тук, ела. Fuck you, бе! Fuck you, бе! Брат, то ме запали. И ме уби. Пати мазният тип с тия запалки са... просто... Отврат. Знаех си, че някой ще ме прецака тук, но какво да се прави? Хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, бъде да го харесал, оставете ми коментар. И да се молите за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!